Fitness Mafia. Едно време ми викаха Киро перката. При нас е поредният участник на Big Brother All Stars. Пригответе се, защото той ще изкърти банкера Киро Скалата! Как си, момче? Имам само един единствен въпрос. Давай. Скала, що ти викат Киро? Забравили съм името цялото за това. Аха, аплодисменти! Скала маса! Киро! Скалата! Добре, Скала! Един път вече си играл с Делка или не? Як. Това ти е втория път. Да. Та поре е много голяма бе, човек. Голяма е. Имаш огънче? Нямам. Айде се пуши в студиото. Значи само за пенис. Аха, пората ти е като на кръстника. Yeah. А и гласът ти също. Yeah. А, така. Сега, малко неща сме променили. Добре. Капиш? Капиш. Да, вкарали сме нови две кутии. Естествено, вкарали сме различен избор на кутиите вече. Ти колко пари спечели предния път? Нямам, 20-ти на някъде. Леле, банкерът ти е сърдит. Мисля да ударя 100. Иска реванш, обаче ти мислиш да му вземеш стотицата. Стотарката се стега. Добре! Ще го изям! 24 кутии. Те почват да се въртат в нашия компютър. Така. Една от тях ще бъде твоя, така, на произволен принцип, когато решиш да удариш червения бутон. Една от тези 24 кутии ще спре ти любимо число имаш ли? Абе, имам. Кое е то? Шестицата и дванайската. Що по шестицата ти е любимо число? Бех отличник, брат. Във всичко. Като бях млад. И че сега съм отличник. Сега станах по-голям и затова и 12-ката добавих, те по две. Когато си готов? Готов съм. Когато си готов? Добре. Кутия номер 24. Добре. 6 по 2, 12. По 2, 24. 24. И виж кой ти носи кутията, танчето. Тази красива дама. Хубав късмет, имам блондинка. Да. Добре. Ти искаш, мога да остава до тебе. Просто е. Само кажи. Добре, добър избор имам. Танче. Как усещам нещата? Танче, ела до него, може да му помагаш. Стой за късмет, Ваня. Може всякакви Танче, такива Ваня неща. Да, за късмет, нали? Варна. Нали, за късмет от Варна. Как не я познавам на Варна? Варна ли си? Варна. Я съм все по Варна. Какво правиш във Варна? Там си седа, че е по-така слънчево. Моля ви, твърдия въпрос за скалата. Лас-Вегас се намира в Съединените щати, в Германия или в Италия. Що за въпрос е това? Сложен въпрос. Щата Невада, Лас-Вегас, Съединени щати. Танчо, обърни го му, разкажи какво трябва да му каже нотариус Филипов. Добър вечер, нотариус Филипов. Добър вечер. Добър вечер. Как сте? Екстра. Готов съм да ви ограба. Грабите са. Искаш ли да разбираш какво има в кутиите или знаеш? Ами знам, че има пари в някои от тях, по-малки суми, в другите по-голями. Точно така. Суми от 10 стотинки до 100 000 лева. Този сезон има и две кутии Хикс. Жълта кутия Хикс с суми от 100 лева до 5000 лева. Червена кутия Хикс с суми от 5000 до 100 000 лева. Добре. Желаете успех. Мерси. Днес, сделка или не,
Играта започва. Киро, скалата! Четири кутии. Първите 6 кутии, първата оферта на банката Киро. Започваме с първата кутия. Но преди това чакам категорично решение. Къде са 100 000 лева? Категорично! Може би във Виена. Кутия номер 14. Билета на националната лотария, сделка или не? В него сумите са от 3 лева до 100 000 лева. Се намира на кутия номер 14, за да ни маркира твоето предположение. И сега започваме играта с първата кутия. Коя е тя? Първата кутия е кутия номер 1 на Силвия от Казанлък. Кутия номер 1, Силве. Аз ли отварям ли тя? Тя ще се отвори, ти си забравил май. Но ти можеш да гледаш как отваряш 10 кутия. Добре почвам, нали? Добре. Да, да, да. Смятам, че танчето ти е на къде? Това е от танчето, да, танче. Коя е втората кутия? Сега ще помисля от коя страна да стрелям. Така, так. Интуицията ме насочва към кутия номер 4. Екатерина от Пазарджик. Давай, Кате, да видим. Давай, Кате, да видим какво има в кутия номер 4. Вау! Далече от 100, така че може да продължим спокойно. Кира, много хубави обувки. Тия златни ли са, бе? Злато, да. Чисто или? Почти. Абе, вие в тази къща големи газари. Денди са ни обувки, 45-ти номер. Обаче пантофели. Не точно обувки. Изработка. Да, и знаеш от 1844 година. От прадядо му. Добре, а не ми ли мерише тия обувки в къщата? От това ами не, носи... той ги поддържа много. Поддържа ги много добре. Ги много добре. Да, и на мене ми направи впечатление, защото го накарах да се събуе. И ги разгледах. И не, не меришеха. Ами, и се събуе. Не меришеха, да. И искам да ти кажа нещо. Обиват му обувките. Чакам с третата кутия. Номер 3. Мартина, давай Мартина от Бургас. Марти! Защо бързаш? Ела сега, Киро, да виж какво си направил. Клекни на коленце. Да. Така не ме видиш на коленце. Да, да. А, така. Гледай си. Не пипай кутията. Гледай. Гледай. Виждаш? Добре. Добре. Добре ли? Добре. От тази колонка. Я се обърни напред. Киро, какво е видял? Нищо не е видял. Рекламите по нова телевизия и след това всички ще видим какво има в кутия номер 3. Токе, само мускули! Само мускули! Дами и господа, сделка или не, тази вечер играе Киро Скалата! Да ми помогнеш. Сложи пората в устата. Ако и вие искате да изглеждате така като Киро Скалата, с пури, с джазови дрехи и най-вече с златни чепици, много лесно се получават нещата. По време на Коледа се случват чудеса. А какво по-голямо чудо от това 28 късметлии да играят на 25 и 26 декември за половин милион лева? Трябва да регистрирате всичките си билети, на които сте открили звезда върху регистрация за участие в специалните игри, сделка или не, на интернет адрес 7777.bg. Това е много важно, защото само по този начин ще влезете в жребия. И 28 късметлии ще бъдат изтеглени за тези коледни страхотни игри. А вълшебния билет, сделка или не, може да купите от търговската мрежа на националната лотария. Не чакайте късмета да ви преследва. Вие го преследвайте него. Кири, ние се връщаме към играта с теб. Аз може ли да кандидатствам за това половин милиона? Абсолютно, този билет е за теб. Така ли? Да. Значи добре, имам. Но преди това искам да видя дали ти ще вземеш тези 100 000 лева, където си го маркирал. Ако ги вземеш, ще дойда на реванш. Да, винаги. Кутия номер 3 си избра точно преди рекламите. Кажи на хората какво има в кутия номер 3.
Аз мисля, че имаш 1000 лева, но... Браво, бе, Кире! Видял си, бе! Видял си! Аз нарочно държах толкова малко отворено, че да не видиш. Зорко око. Точно така. Ще сложа очилата, за да не виждам съвсем. Мерси, Мартин. Страхотно. Мога да издадеш целувка, ако си. Добре, добре, добре. Кой заби имаш? Добре. И така. Следващите. Слатина. Сестра ми живее в Слатина. Лагера. Люлин, Чернозем. Санторини. Ох, Санторини, много хубаво. Ще те задържа за десерт. Да знаеш. Санторини. 13 е фатално число. 2013. All Stars 2013. Нека да ви пламе от 13-ката. 13 е фатално число. Супер, това е фатално за лошите хора, за добрите е печелившото число. Добре, кутия номер 13, убеди ме. Да видим. Давай. Да видим кутия номер 13, радио отваряй. 100 лева. Кирен, страшна философия. Страшно! Това е истина, трябва да учиш история. Така ли? На петък 13-ти, да, френският крал е заловил всички разбойници и масони, които искали да го свалят и да ги вкарал затвора. От тогава петък 13 е хубав ден за тези, които се борят срещу дявола. И лош ден за тези, които работят за него. А ние сме добрите и спечелихме. Ето вече 13 за мен има различен смисъл. Това е история. Защото на мене на петък 13 ми върви. Защото си добър човек. И съм си мислял защо. Наистина ли смяташ? Наистина. Добре, кутия. Секунда ми се от тази страна да ги редувам. А, добре. Хубава тактика да ти кажа. Не знам, така ми идва. Лево, десно, леви, десни. Добре, кутия. Близко до единицата и двойката. Нека да видим и Костин брод. Еми. Обърни се напред. Обърни се, а така, точно до кутията, за да видим как изглеждате. С синята сума. Слабо, 10, не е страшно. Не е страшно. Не, не, не. Не, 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 важно е на финала. Големите пари са там. Важно е на финала да си с 100 000 лева, това е важно. Или 50 и 100. Добре, има и още една хубава изненада. Да. Представяш си, червената кутия Хикс, сумите са от 5 000 до 100 000 лева. Отделни 100 000. Да, нови 100 хиляди. Дали обаче банкера ги е сложил в твоята игра, не знам. Обикновено се страхува да ти кажа от силни хора. Скала! Правилно да се страхува. Шестата кутия. Така. Тук, тук е някъде. 20 стотинки, 20 лева, Иво от Плевен. Да видим. Кутия номер 20. 20 лева! Аз ти казвам, че аз ти казвам. Се страхува да ти кажа от силни хора. Еми, скала! Правилно да се страхува. Шестата кутия. Така. Тук, тук е някъде. 20 стотинки, 20 лева, Иво от Плевен. Да видим. Кутия номер 20. 20 лева! Вие жестоко. Аз ти казвам, че жестоко. Застани на места. Аз ти казвам. Да, защото аз лично, ама лично аз, не вярвам, че в 24 има 100 000 лева. Това съм... Едно време ми викаха Киро Перката.